Окей, дами и господа, аз съм Килъра. За пореден път правя разни интервюта, с които искам да кажа на всички хора. Имаме наистина много хора, които се кефат на нещата, които ги правя. Има също много хора, които намазат. Много хора, които работят срещу нашата скала и изобщо закрият българския хип-хоп. Ебат майката на всичко. И по-лека. Искам да кажа само, че ако искате да работите, ако искате българския хип-хоп да развият някакви сополи, да поддържат някакви смешни сачица, въобще не им обръщате внимание, влизайте в urbanbg.blogspot.com. Там публикуваме най-новата информация винаги. Също така скоро този сайт ще е на собствен домен. Също така там това е. Просто другите сайти, дето карат някакви измислени истории, дето някакви селски рапери от някакви села, дето ги налагат някакви тъпи музики, въобще не му обръщате внимание. Това е, окей.